Никой не познава рая по-добре от нея. Цялата му райска инфраструктура от кал, дърводелство, вълчега, алкохол и любов. Светла, трудна, несподелена любов или просто любов за несподеляне. И как да бъде иначе, след като зад всяко от витините и думи наднича носи малко дяволче, което знае всичко. Абсолютно всичко, дори нещо толкова сложно, като познанието как да се обича художник. И Бог да го пази в това дяволе. Камелия Кондор. Не съм дорасла за онзи микрофон, така че прощавайте. Дума отверя. Съвсем наскоро с приятели попаднахме на едно проучване. Не съм избранчала на тема психология, може би трябва. Но там деца от 4 до 7 години отговарят на това, що е това любов. И откакто прочетох тези отговори, ще ви споделя само един или два, които са ми останали в главата, разбрах за пореден път, че нищо не разбирам от любов. Сега ще имате възможност и вие да си признаете това. Любов е когато един много стар мъж и една много стара жена все още са приятели, нищо, че се познават много добре. Това е 6-годишно дете. Любов е когато мама види татко върху тоалетната чиния или мисли, че това е отвратително. Когато не обичаш някого, не е хубаво да му казваш, че го обичаш. Но когато го обичаш, трябва да му го казваш много пъти, защото хората забравят. Не помня имената на тия деца, американски експеримент, няма значение, чие е всъщност. Рождество. Сняг заваля в онази нощ, но късно. Светът не можеше да стане бял. Човечеството вече беше мръсно. То вече бе направено от кал. Затътри Йосиф калните галоши към кръчмата да черпи по едно, по три изпиха. Гледаха го лошо. Баща на син с небесно потекло. И той се срина. Злото се прокрадна в иначе добрата му душа. И се прибра вместо с букет, с брадва. Замахна, но се срина в кълта. Мария с гняв измоли небесата на две привита в калният си шал. Дано синът ми ходи по водата, дано и той не гази в тая кал.